Добро утро! Така започваме всяка сутрин с кафе, поливайки цветята, палмите и всички растения. Казвам се Илия, на 27 години съм от България и преди 2 седмици в сайта World Packer намерих това предложение за доброволчество в тази страхотна организация. Стори ми се, че мисията на организацията е нещо много добро, с много добра идея замислено и така реших да кандидатствам. Те ме одобриха и сега това са дневните ни задължения. Поливаме първо цялата градина, след това боядисваме, има много неща, които се боядисват. Други неща, които правим, преди 2 дни, понеже имам опит, заваряхме една ограда, която прегражда кокошките и другите животни. И всеки ден имаме напълно различни задължения, които са много приятни и е най-важна мисията, защото знаем, че с тази мисия помагаме на много деца и на организацията. Gracias, hasta pronto!